Добър ден, плюс минус започва. Аз съм Владимир Сиркаров. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Студиото вече господин Антон Кутев, народен представител от БСП. Доскоро и заместник председател на парламентарната група. Вече не. Повод за много дискусии за това как се управлява партията беше и предизвика вашето, как да го наречем, отстраняване. Коректно ли е да се каже? Как се чувствате? Наказан ли сте? Остракиран ли в някакъв смисъл от вътрешно-политическия дебат, господин Кутев? Не, освен това аз не се чувствам и като опозиция в БСП. Аз все пак съм бил, мисля, че беше повече от 9 години член на изпълнителното бюро на партия, 6 от които секретар на партията на Националния съвет. Така че не смятам, че мога да бъда опозиция, поне не в тази партия. И няма лошо в това. Вижте, ставаш заместник-председател на групата, после спираш да бъдеш. Това е част от политическия начин на живот, част от демокрацията. В това няма лошо, така че аз лично за себе си нямам усещането, че с нещо ми е навредил който да било. Напротив, аз моята работа като заместник-председател на групата и като председател на комисия в Народното събрание, откъдето също бях отстранен, аз съм си я свършил. Има други председатели и зам-председатели да продължават работата, няма лошо в това. В навечерието на едни изключително важни избори, изборите за местния вод, смятате ли, че БСП се движи в правилна посока, именно с вашия опит от толкова дълги години в БСП, виждайки различни лидери начело на БСП, каква е вашата оценка към момента и разбира се какво трябва да се направи наистина местните избори да са успешни за БСП? Аз мисля, че БСП с 130 години история е ключова партия в пространството и тук важното е как да остане такава. Според мен ние залитнахме малко повече в популизъм, което е вредно за нас в момента, поне според мен. Но това не означава, че ние не можем да проведем изборите както трябва, особено в София. Аз мисля, че ние за първи път, аз през 2003 година съм се кандидатирал за общински съветник и тогава ние бяхме много близо до кметското място. Тогава Стоян Александров беше кандидата ни за кмет и ние наистина няколко десетки хиляди, ние деляха 20 хиляди, ако правилно си спомням, от кметското място. Това може да се направи и ние можем сега да спечелим кметското място, особено в София, а със сигурност и в други областни градове. Така че аз съм сигурен, че резултатите на БСП на тези местни избори ще бъдат по-добри, отколкото на предишните, където нямаме нито един областен кмет. Друг е въпросът дали това устройва партията. Тоест дали да имаш 3, 4, 5, колко са кметовете, които ще имаме, за да може да кажем, че сме спечелили изборите. Това е. Защо тази стратегия казвате на популизъм? Защото някой смята, че това е добра стратегия, но ви казвате по-скоро вреди на БСП, след като резултатът на БСП действително се повишава. Да, може би не както искат всички. А вие дори казвате, че може да спечелите и София, което е предизвикателство за столетницата при всяко положение исторически. Аз смятам, че ние можем и че добре проведена кампания в момента е абсолютно реален шанс да спечелим София. Вижте, проблема е, че трябват различни качества и различни действия за една политическа партия между изборите и по време на избори. Ние, честно казвам, последните години сравнително добре се справяме между изборите. Ние, според мен, проблем последните два избора с това какво правим в самата кампания. И в самата кампания общо взето се получава така, че спечелени избори ги губим. Защото ние използваме... Това са ключови моменти, обаче, господин Кутев, и то възлови, и то като се натрупват във времето, не е добра статистика. Факт е и според мен това, което трябва да направим е да променим начина, по който водим кампаниите. Ние бяхме по последната кампания включително, бяхме прекалено агресивни, допуснахме грешки в самата кампания и това ни доведе до загубата. А всички знаем, че ние влезахме в тази кампания на практика според всички социологи, според собствените ни преценки, като печеливши. И накрая излезахме като загубили, и то не просто загубили, а загубили с много голям резултат. И след загубата госпожа Нинова подаде оставката, а после си оттегли. Вие направихте критика по тази линия, но не толкова сериозна, примерно колкото други членове на БСП. Трябваше ли наистина да се поеме някаква отговорност, за да може, така да го кажем, да има някакъв рестарт на БСП и на визията за следващите избори? Че трябваше да се поеме отговорност, всякаква отговорност, дали трябваше да мине през оставка или не, това е друг разговор и това всъщност се спорва в БСП. Но Нинова не е подавала оставка. Тя това каза. Тя каза, че не подава оставка, въпреки че устава казва друго. По принцип, оставка според нашия устав се подава пред Националния съвет, а Конгресът само я констатира. Защо я констатира? За да може да стартира по този начин новия цикъл на избори. Това е смисъл на Конгрес. Тя не подаваше оставка пред Конгреса според нашия устав. Тя вече беше подала в Националния съвет. Очевидно не я е подала.
сега това е нейния избор, тя така е преценила. Това е малко семантика, игра, думи, знаете, политическия жест какво всъщност казваше, че трябва да се тества лидерството при всяко положение след загуба. Така е, само че то не се тества. Отидахме на следващите избори без да се тества. Честно казвам, голяма част от партията смяташе, че точно това не бива да се прави. Че преди местните избори не бива да има избори. Добре, хубаво, няма да има преди вътрешно партийни става дума. Ще ги има след местните избори. Нека да видим какво ще стане на местните избори. Няма как лидерски въпрос да не стои отново веднага след местните избори, но това е нормално във всяка партия. Въпроса за лидерството и всяка една позиция при демокрацията винаги стои под въпрос. Това няма съмнение. Има ли някаква вътрешна дихотомия, някакъв сблъсък в БСП между това, от една страна дали да се печелят избори на всяка цена, и от друга страна лидерството да се циментира? Защото отстрани погледнато и анализаторски прочитайки нещата, може да се види някакъв такъв сблъсък на цели. Има такъв сблъсък, вероятно. Значи всеки лидер на партия, според мен, се стреми да циментира властта си. Това е част от политическата борба. Друг е въпросът, че на мен би ми се искал да... за мен първият интерес на всеки един политик трябва да е България, следващия партията е най-накрая той. Тоест това трябва да бъде, така да кажем, пирамидата, върху която стъпваме. Най-големият интерес е за това какво ще направим с хората. Тоест в състояние сме във вида, в който сме в момента, да защитим реалните интереси на тези, за които, защото БСП е социалистическа партия, между другото единствената лява партия в България, поне парламентарно представена. Тоест, какво правим с работещите бедни, какво правим с пенсионерите, какво правим с уния хора, които не могат да си платят здравеопазването и операциите и така нататък. В смисъл, това са въпроси, които стоят пред обществото. Кой ги защитава друг, освен една лява партия, и в състояние ли е БСП в момента да защитава тези интереси? Според мен, ние се опитваме да правим много неща, но това, което прави БСП в момента, са малки крачки. Ние се опитваме през цялото време, внесахме за пореден път там, ще намаляваме ДДС-то, ще дигаме детските и така. Това са само предложения. БСП все още е говореща партия. Тоест, казвате, че по-скоро някакви разпиляни действия, няма фокус. Точно така, от една страна, и от друга страна, всичко това са, как да го кажа, това са приказки от парламента. БСП ще стане силна партия тогава, когато изнесе всичките тези проблеми там, където те стоят наистина. Ако има 300 000 работещи бедни в България, т.е. хора, които ходят на работа и са бедни, т.е. са под или около прага на бедността, ти трябва да си при тях. И когато внасяш законопроект, който да им дига доходите, те трябва да стоят за тебе. Какъв смисъл има, че внасяхме, примерно, беше хубаво, че внесехме за децата да дигнем, защото едно от предложенията беше детските надбавки там да не са само едните за първи клас, ами да бъдат за втори, трети, четвърти. Добре, ама майките къде бяха? Добре, хубаво го внасяме, ама ние трябва да ние знаем, че тия хора, които се ползват, изняват се, само стоят зад гърба ти. За действително хубаво го внасяте, обаче трябва да имате мнозинство в парламента, за да може това да се закони. Тоест да управлявате държавата, за да може да се случат тези политики, не просто да се внасят, защото казахте популизъм преди малко, обаче могат да обвинят ли някои от предложенията, които се внасят, а ако си на власт, не се знае дали можеш да ги реализираш и сега в БСП. Това е така, но вижте, тънкото умение в политиката е да успееш все пак да прокараш неща, които не си на власт. Факт е, че закона, примерно за личната помощ, който той беше написан и от Мая Манова, и от нас, включително и аз съм участвал в подготовката му, но той беше внесен от БСП и беше прият. Тоест не е вярно. И защо беше приятел? Защото зад нас тогава стояха хората. Защото протестиращите бяха зад нас и те стояха на улицата и воюваха за това. Тоест, ако ти успееш да мотивираш онези хора, за които казваш, че работиш, ако те наистина стоят за тебе, излезат на улицата, виснат пред парламента или предприемат съответните действия, те няма как да не ти приемат закона. Това е различно действие. Много ключово име споменахте току-що, Мая Манолова. Това ли е рецептата за успех на БСП? Това ли е битката, която се очертава с госпожа Фандъкова? Ами аз не знам, дано да не е само тази, защото София е много важна, но аз се надявам, че ние ще дадем напълно. Аз съм сигурен, че ако Мая, аз не знам дали тя ще се кандидатира, защото тя още не го е заявила. Сигурен съм, че ако Мая се кандидатира, тя има реален шанс, наистина реален шанс да спечели София. Но най-много би ми се искало същите битки да ги направим във Варна, в Пловдив, в Бургас, да не сме в състояние да ги направим. Защото БСП е за това е 130 годишна партия, защото да, имало е като сега да нямаме нито един областен кмет, но имало и червената карта, която на времето спасяваше тая партия в дадени моменти. Така че аз за нито един момент не се отказвам от идеята, че червената карта на кметовете трябва да се някой ден да се появи отново. Това е смисъла на нашата политическо участие. Има ли някаква битка дори на его между госпожа Нинова и госпожа Манолова? Знаем, че госпожа Манолова, особено с работата си като омбудсман, натрупа доста сериозно обществено доверие. Именно поради тази причина най-вероятно казвате, че има сериозен шанс също Фандъкова, ако се кандидатира. Но дали ще има подкрепата на партията госпожа Манолова или ще е независим кандидат, пък подкрепен от БСП? Аз нямам съмнение, че Мая ще има подкрепата на партията. Това нямам никакво съмнение. Дали ще има подкрепа на ръководството, предстои да видим. Но подкрепа на партията ще има. Но аз много държа да. Разделете ги двете неща. Интересно разделение.
Не ги разделям аз. Те се разделят. Извън мен е това разделение. За мен обаче е много важно силните хора, които са излезнали от БСП и които години наред са били свързани с БСП, да успеем да ги държим близо до нас, така че те да помагат на тази идея, защото те са ляви. Като и Майя Манова, например, Сергей Станишев, Илияна Йотов и много други, смисъл, ние имаме изключително силни хора, които участват в различни фази на управлението или вече са извън него по някакъв начин, но те са силни леви хора. Ако ние успеем да използваме потенциала на всеки от тях, защото голяма част от тях се доказали далеч извън БСП, нали, включително Сергей и Илияна Йотова и така нататък. Това са хора, които имат огромен авторитет. Ние трябва да умеем да използваме този авторитет и трябва да съберем тези хора, не само тях, пак казвам, има много други, вътре в БСП и около БСП. Ако не съберем лявото пространство, ако ние не съберем хората, които могат и знаят, и ако разчитаме през цялото време, защото формулата, която се налага сега, бе новите лица. Аз съм за. Аз харесвам младите хора и съм се опитал да помагам на всеки млад човек в партията, който е смислен и който иска да направи нещо. Но младите хора, те подлежат на обучение. Къде ги хвърлиш дълбоката вода, те много по-лесно се дават от другите. А в същото време ти имаш авторитети. Има абсолютно очевидни авторитети в левицата, които в момента някакси са оставени извън. Младите това хора е са при всяко положение и доста по-правоверни в посоката, която лидера каже, ако той ми е дал шанс. Това не може да се отрече по принцип, докато натрупат самочувствието и знанията да имат собствена позиция. Безспорно, това е така. В това също няма лошо. В края на краища, като им е дал шанс лидера, това, че са отговорни и знаят къде откъде се тръгна, и не е лошо. Въпрос е да дадем максималния шанс на БСП. Тоест да видим къде са резервите в БСП, къде ние имаме хора, които не сме използвали, какво могат да направят те за партията и да бъдат мотивирани да го правят. Това става с обединение, а не с разделение. Най-важното в този случай е да събираме хората около себе си и да ги мотивираме да работят за обща кауза. Две теми, обединени в една насока, свързани с това отново посоката местни избори и има ли финансовата стабилност БСП да проведе едни качествени местни избори и в този контекст наложеното вето от президента Радев, свързан с партийното финансиране, но не и вето към единия лев субсидия. Според БСП това намаляване на субсидията е именно с цел удар по БСП за местния вот от страна на ГЕРБ. Това е безспорно удар по БСП за местния вот по простата причина, че нямаме никакво съмнение, че ГЕРБ има финансовата възможност да изкара тези, а и следващите избори. Значи няма съмнение. Само за тази година ще бъдат разпределени някъде около 10 милиарда в проекти за пътища и за ЖП мрежата. 10 милиарда, които се разпределят. Защо така ги обвързвате непременно? Защото това е твърдение, което ако не се докаже с доказателства чрез прокурор и съответните ефекти, то остава като популизъм малко. Както виждате, аз нищо не обвързвам, аз само го казвам, според мен го обвързват гражданите, които ни гледат. Аз само казвам, че 10 милиарда се спредат пред обществени поръчки. Между другото, в края на миналата година видяхме как 1,3 милиарда отиват за автомагистрала Хемус без никакви обществени поръчки. Някой да не го разбрал, който не го знае. Трябваше ли президента Радев да наложи вето и върху текстовете, свързани с намаляването на субсидията? Не, аз смятам, че той много правилно е преценил, защото вижте, ние сме живяли в ситуация не само да няма никаква субсидия, и в историята на БСП и на БКП тогава, и даже и преди да стане БКП, е имало периоди, когато депутатите са били или са лежали по затворите. Когато наистина партията е била в нелегалност, официално обявена от закона. Не е проблем в това, че няма да има субсидия. В смисъл, проблема е в това, че ние ставаме зависими. Има ли риск за БСП? За нас големия проблем е, че всички партии стават зависими от големия бизнес. Това е големия проблем. Да, всички партии. Сега това, че ГЕРБ имат пари в момента да изкарат един или два избори напред, защото си спестили някакви пари, добре, ме тия пари свършат. Освен това, съм убеден, че ГЕРБ не са вече на политическата сцена. Какво става след тях? Тото госпожа Нинова говореше за хора от БСП, които са били готови да продадат партията. Нали си спомнят? Аз си го спомням. Това сега тя нека да обясни кого има в предвид, защото тя изведнъж кара всичките там под един знаменател. Аз и преди това си имам възможност да го кажа. Тя най-вероятно ме е визирала и мене в тия хора. Но аз не съм от хората, които съм купувал или съм продавал каквото и да било, да не говорим за партията. Тази партия, при мен, за съжаление, от край време си ми е наследствено. В смисъл, прекалено много роднини мои живяха цял живот с тази партия, за да мога аз по някакъв начин да променя. Тя, госпожа Нинова, има ли някаква алтернатива вътре между вас от кухнята, ако ни зададете някой, който да се припознава от така наречената опозиция, макар че вие малко се демаркирате и от нея?
Да, да, аз не искам да... Аз някой категорично... конкретно има ли така силна фигура да кажете, примерно, еми ето, вижте, има двама-трима човека. За себе си категорично отказвам да мисля като опозиция в БСП и няма да го правя. В смисъл, аз съм човек, който е толкова живял и преживял с идеята на партия, че аз не мога да бъда опозиция. А иначе дали има, разбира се, че има. В БСП има много хора. А на мен ми се иска обаче, има и авторитет, има и млади хора. Между другото, нека си спомни Сергей Станишев как стана председател на БСП и как след това 13 години беше председател на БСП, включително и министър-председател 4. Така че има хора, това не е никакъв проблем. Големия проблем тук е, че аз в нито един момент не съм искал да създавам напрежение в партията. И за мен е добрия вариант е да стигаме до доброто управление без да ни се налага. Тоест, вижте, партията не е моя, но не е и на Корнелия Нинова, не е и на Сергей Станишев. Тази партия е на всички нас взети заедно. Ние всички сме работили десетилетия от живота си за партията да е тук. Аз искам да намерим пътищата, в които да изведем партията. И нямам нищо против да ги намерим с този председател. Стига той да има по някакъв начин възможността и желанието да комуникира, да търси изходите, а не разделителните линии. Благодаря. Антон Кутев, наш гост в предаването, да видим до края какво става.